Здравейте, аз съм Емил Чудаков, а вие сте с прогнозата за времето на BTV. Мога да ви уверя, че ни очаква една прекрасна седмица, изпълнена с много дъждове, гръмотевици, снежни бури. Какво пък няма нищо по-хубаво от лошото време. И така, нека погледнем какво е положението над Европа. Над цяла Италия се очакват леки превалявания от дъжд, средно 490 литра на квадратен метър. Рим ще заприлича на Венеция, а самата Венеция на Атлантида, което разбира се е чудесно. Вулканът Етна, ето го превъзходен е, ще изригне и ще опустоши напълно 32 града. Но след това пък ще настъпи едно спокойствие. Едно спокойствие като в ето тази картина. Не по-малко валежи ще се изсипят и над Париж. Град Париж, Сена ще достигне до втория етаж на Айфеловата кула. Това ще се отрази изключително добре на туризма на страната, защото няма нищо по-хубаво от лошото време. Над Германия валежите ще надвишават малко обичайното си количество. Ето така, от което реките ще прелеят и така не само Франкфурт ще е на Майн, а и цялата страна ще е на... Нали? Нека се върнем сега у нас. Как се вижда на снимката? Мократа настилка докара много нови катастрофи. Но вие не преставайте да се усмихвате, извинете, защото няма нищо по-хубаво от лошото време. От това беше от мен. Приятна вечер. Усмихвайте се и танцувайте.